И здравейте хора! Днеска снимаме на Eglars в един сервер. Аз съм Жикито БГ. Аз съм Майшок. Да. И ако си питате защо той е с женски скин, защото профилът му беше заед, тъй като сервера не е премиум. И да, и сега мислим малко да играем Eglars. Да. Къде влизаме? Ей тук. 5 от 20. Да, 3 от 20. Къде 3 от 20 да? Има само 2 от 20. Че? И 6 от 12. Трябва там да влезем. Че? Идвам. Айде. На лоби 4 си, нали? Да. Не, на лоби 3 съм. Добре, ей тук тая едно... чакай, не. Ела... Ей тази 8 от 12. Добре. Ма бързо влизай, за да може да се изберем отбор. И Значи, яйцето и бързо червените. аз лекно, защото натиснах звездата. Смотан сървър ми даде. Не, че е смотан, но... Ела Бе, 3 от ела 24. 4 от 20. Сега е 5 от 24. Къде е това, бе? Ела, Аха, да. 5 от 24 влезе, нали? Не влизам. Да, тук са. Така, сега е яйцето. И кой отбор? Ами... Я ела в оранжевия. Защото обичам оранжево. Да. Ако чувате някакъв звук от штракане на копчета, това е от клавиатурата ми, защото съм на лаптоп и от мишката, тъй като аз ползвам мишката на лаптопа. И ако искате, може да пишете в коментарите да ползвам тази мишка, ако не ви е проблем, или да ползвам по принцип мишката, която трябва да бъдете с ката. И да. Ей. Малко ми лагва. Между другото. Ако няма ли някакъв кит да се вземе? Меча. И си избираш. Ай, ще взема блокчета. Не, нямам пари. Да, я ще взема бобчета. Другите китове май не може да ги вземем, да. Още малко хора. Мисля, че ние сме единствените с такива оранжеви. Не, ние сме 4. Не, 3. Да, има още един. Обаче, къде е другия? Аз виждам само 3. Да, това сме ние. Ето го един тук. Да, вече станахме 4. И Петимия го няма. О, Но чакай, ние сме само 3 вече. да. То максимум е 4. И за сега ние сме с най-много. Да. И червения. Ти ли лагва? Не. Мен малко лагва. По-скоро не, че ми лагва ми за 5. Ах, трябват ни още хора. Падна. Оф, не мога да скачам. Гледам сколько е. Сега, преди да почнем.
Има го като погледнеш надолу стават жълти броните. А като се погледнеш стават оранжеви. Аз не мога да видя, защото съм с текстчер пак. Да, още нещо, което исках да попитам, да играя с Texture Pack или просто е така? Защото на мен ми е удобно без, ама ви както решите. Моят текстчер пак ще го има в описанието. Не, че му е много хубав, ама както е. Само чуйте си го тегля. Не сте чули това. Кога ще почваме? Не знам, няма хора. Няма хора. Добре, да лефнем да учим в друго. Да, наистина. Да, да влезнем в... Да е и другата страна. Да видим. 8 от 6. Не, това е 0. Еми то само там, къде бяхме влезнали, има най-много хора. Че. На другата страна имам... Дай и тук. Ела на другата страна. Чакай да... Ей той. Нещо ми е развалено копчето за 10 от 20. 10 11. от 10? 11. Те са в игра. Ела тук 12 от 20. Добре. Той не може да му ръдне. Влязах. Бързо сините. Окей. Той има само един отбор, он е то small. I hate this man. Да, той е смърт. Не се гади. Не, мен не ме кефят. Ела тук има 9 от 16 един мап. Къде си? Като леснеш. Ти на кое лоби си? Ома г. Просто натискаш звездата, не пишеш лоби. На второ лоби съм. Аз бях на първо. Бе, ела тук, където е 9 от 16 над теб. Добре. Да го видим мапа. Ами той има само 3 отбора. Ами аз отивам в синя. И аз. Добре. То... Предлагам да не губим времето от клипа, да се върнем като почнем играта. Да. Ами да, ще се върнем като почнем. И здравейте хора, пак сме тук. Няма смисъл да казваш здравейте. Да. Къде? Тук надолу също има един. Аз го апдейтнах това. Аз апдейтнах долния. Виждам. Добре, ще ходим по средата. Ми, да. Когато... Той вече построиха нашите. Защо тук е толкова объркано? Нали? В смисъл, шопа е много объркан. Вау, такъв шоп не съм виждала. Бе, взели диаманти? Не, аз се строя към голда. Ни готи нямаме. Да, той е на различен на друг. Чакай, аз ще строя. Не, чакай, всъщност, аз ще отидам да троша яйце. Ела. Мале, как ми забиваш? Да, вече. What the fuck? Кога са чилаги? Вау. Сега пък селянина е бял. Да, what? Селянина е бял.
Да. То сървър е... Не знам колко скапан можеш да бъдеш. Ма тук не може да се играе. Когато е шоков дете сървър, не го взимайте, неговите сървъри са приебани. Чухте. Ай. Пак ли умря? Не гледай чата. Ами не, човек. Не, че разбирам такъв език. Трябва ти диаманти. А пък тук постоянно са някакви ретари, които само тролят и не могат да Аз съм играят. на голда. Вау. Аз пък се опитвам да строша яйце. И аз. Се. Папанай, лалилуи. Някакъв не отиди при яйцето, няма проблем. Носиш ли купчета? Да, ама нали знаеш, че някакъв не отиди при яйцето? И аз служи тук едно. Служи тук едно. Някакъв не отиди при яйцета. И какво? Не. Нашия е там. Какво? Ние сме... Някакси. Ето тук долу са диамантите. Папанай, лалилуи. Събирам 5 диаманта и се махам. Папанай. Аз пак троша яйцето. Папанай. Тук има някакъв жълт. Сега ще го бутна. Бутнах жълтите. Бият ме! Бутнах двама жълти, лоу. Бият ме! Не мога да се бия! Папанай. Убих ме. Име. Това е най-тъпия сървър, който знам. И след 55 минути свършва. Тъй, че аз Просто ще горя в огъня. Няма смисъл. пък отивам Ще да... изгаси огъня. Жълтите може ме да си дразнят, огъня. затова ще им суша яйцето. Не може да изгаси огъня. Изгаси го е. Тук обаче не знам къде са яйцата. Отивам към жълтите, защото ме дразнят. Бе. О, тук има и зелен, сега ще го бутна супер. Имаме крава! Бутнах кравата. И умря. Разбрах. Кравата умря с мен. Да, видях. Много се легавим. Ние сървър е тъл в това. И тук има един Папонайков, който иска да ни троши яйцето. Ето. Аз пък... Папонай, умри бе, газарник. Папонай. И Аре бе, разкари съм. включвам се към боя. Къж бе! Къж казах. Мри, бе. Мри, ма, Патко, защо така мисля? Къж ти казах, мам. What the fuck? Добре, къшнахме ми. Не! Какво? Как? Няма как се. Много е скучно. Да. Тук е гласа не е хуп. Тук е преебано. Всичко е преебано на този свят. Ние нямаме нищо, глик. Много е скучно. Какво са направили И ти? това беше хора. Първото клипче. Не Гларс. Надявам се да ви е харесал. От нашето видгаване и преебаване на света. Не Гларса. И Чао. като намерим по-непреебан сървър с Егларс, ще пуснем клипчета. Хайде, чао! Чао.